Healthy Weekend продължава с един много мотивиращ разговор, защото гости са ми две уникални, много силни и вдъхновяващи дами. Добре дошли, казвам на Емона Карагьозова и Ива Владимирова. Много ви благодаря, че си отделихте от времето да бъдете наши гости. Разбира се, благодарим за поканата. Благодарим. Беше различната покана за нас двете. Точно така, различна казваме, защото вие сте майка и дъщеря и това е едно от много малкото ви интервюта и така изяви от този вид, които давате заедно. Нали? Първото. Това е първото ни интервю заедно. Значи, обещавам ви, че ще бъде прекрасно и страхотно, за да остане един много хубав спомен в крайна сметка. До сега не можеха да ни навият заедно двете да участваме по интервюта, но за теб дойдохме. А защо? Защо не са можели? Тя иска вече да се крие от камерите. Това е истината. Нали сега ще си говорим искрено? Точно така. Ето, почвам да я издавам. Почвам да я издавам за всичко. Ами, вече предаваме щафетата и казах, нали, сега има младо лице, ново лице, тя си движи нещата. Аз какво да правя, нали, там? Тя е човека, който трябва да се показва, но този път и тя ме убеди, пък и разбрах, че ще сме при теб на гости, затова се съгласих. Много благодаря за доверието. Обещавам, че ще бъде абсолютно оправдано. Аз обаче много искам да задам един въпрос на Емона, като майка. Сега първо да вляза от там. Чувствал ли си някога, понеже Ива е изключително ден човек, чувствал ли си някога като дете, като дъщеря, ощетена? Може да е много успешна работата, може да е много запалващо интереса и вниманието и твоето включително, тъй като виждаме, че стъпките са тези. Но като дете някога, аз този въпрос си го задавам за себе си и затова много държах да го задам на Емона. Дали си чувствала някога някаква липса, някаква ощетеност? Разбира се. Много често. Така интервюто приключи. Сега ще се обоснова. Тъй като аз все пак съм и психолог по образование, в последните години всъщност разбрах, че това е неизбежно. Когато имаш такива родители, предприемачи, работливи, но във времето, с годините, когато пораснеш, когато минеш от другата страна, т.е. от тяхната страна, си даваш сметка, че това е оправдано. И разбираш защо се е случвало. И всъщност сега виждам, че аз правя същото. Т.е. аз не съм майка, но пренебрегвам други неща или хора в живота ми, или партньора ми много често. Нали? Но разбирам защо се случва. Просто понякога е неизбежно. Аз не бих казала така, но ето, че сме на различно мнение. Открихме отново някакви разлики, които не сме знаели. Тук сме на психологическо интервю, да разберем повече една за друга. Което, между другото, е много хубаво, но мен винаги ми е интересен такъв тип разговор. Убедена съм, че и на всеки, който ни гледа. Повече приликите или повече разликите са тези между вас или до вас? Не знам дали да го слагам като контраст или като еднаквост. Работим успешно заради това, че сме много различни. И се допълваме по този начин. Тоест, разликите не ви карат да си противоречите, напротив, допълвате се чрез тях. Така ли те разбирам? Ако сме твърде еднакви, ще се бием по-скоро в... Това е като магнита, нали? Плюс с плюс не става. Да. И точно за това аз бях убедена, че с нея ще сме много добър екип и тандем. Въпросът беше тя да повярва в началото на това, което аз си казвах, че можем заедно. Но да, много сме различни. Да разбирам ли, че е коствало това да повярваш? Не да повярвам, че има смисъл, по-скоро ми липсваше самочувствие, липсваше ми опит, знания, изобщо какво е бизнес, нали? Как се прави такова нещо, как се поема такава общност голяма. Нищо не знаех и отлагах с години, исках, намирах си оправдание. Сега ще си завърша образованието, висшето. Трябва сега да поработя в корпорация, да видя какво е, нали, някой да те командва, някой да ти е шеф. Ами видях го, 5 години работих в корпорация, нали, завърших си образованието, писна ми. Разбрах, че просто аз имам наистина лидерски качества, които трябва да проявя. Преди 3 години се осмелих и стартирахме, обособихме и клуба на младите дами в бизнеса. И така вече 3 години сме заедно с високите токчета, мрежа за женско предприемачество. Колко общо, приблизително, нали, не гоним точен брой, въпреки че може би имате такава цифра, колко са дамите в тази общност? Много са. Цифра не искаме да казваме точно, защото нямаме представителства във Варна, в Бургас, в Пловдив. Преди пандемията имахме представителства и в Виена, и в Румъния, в Букурещ, но вече пандемията промени нещата. Разпаднаха се там, но ние пък се надяваме, че отново ще се възобнови на международно ниво нашето представителство. Така че е достатъчно много. А какво обединява
Добре, от по-далеч ще започна. Трудно ли е една жена да развие бизнес в България? Ами, какво значи трудно? Да, за едни трудно е едно, за други трудно е друго. Да се заяви чисто от това, от позицията гледаме, защото, знаете, последните години много говорим за еманципация, говорим, нали, за това полза ли е, пречка ли е, и въобще да стартираш от някъде, да започнеш да развиеш. Добре, хайде така да задам въпроса. Вашите наблюдения, какви са? Дамите по-уверени ли са вече да бъдат самостоятелни и да развиват бизнес? Или по-скоро все още са, изчакват прекалено много, необходимо им е да влязат в някаква общност, за да стартират наистина и да придобият самочувствие и да се развият повече? Какви са вашите наблюдения? Тъй като ние сме обградени с дами предприемачи, нали, може да кажем, че не е трудно и че дамите се осмеляват и правят бизнес. Но все пак, тъй като имаме клуба на младите дами в бизнес и точно за това го създадохме, за да подпомогнем онези дами, които все още се колебаят, страхуват се, нямат опита от свои близки или познати, които да им подадат ръка и да тръгнат, и те имат нужда от такива други дами като нас, вече успешни, минали по своя път, до които да им подадат ръка и от които да се научат. В този ред на мисли има и такива дами, то доста, които да, искат, но ги е страх да тръгнат. Така че всичко е въпрос на време и на това да намериш правилната си среда, която да ти подаде ръка. А каква беше вашата правилна среда и кой ви подаде ръка, за да стартирате? Може би аз съм си родена предприемач, защото когато аз съм започнала, това бяха първите години, нали, след демокрацията. И вътрешно в мене всичко крещеше, че искам аз да правя нещата, аз да ги случвам. Да, съм работила за, нали, тогава на други, нали, на работа към други компании, но видях, че моето призвание е аз да си хвана нещата в ръцете и аз да си ги водя по пътя, по който аз искам. Така че, може би при мен е така вродено. Да, има, когато питат някой, ама предприемач лесно ли се става, всъщност той ли го носиш или не го носиш. Това ще чак да кажа, дали е нещо, което е част теб и го носиш, или е нещо, което учиш с времето? Да, по-скоро трябва да го носиш в себе си, но и да го доразвиваш. Винаги. Да имаш усета, наистина, да имаш усета как да комуникираш с хората, как да действаш, да си много проактивен. Аз имам сестра, нали, която обаче пък казва, че това не е за нея. Тя предпочита работата във фирма, тя също е на ръководна позиция, нали, но казва, че не би могла категорично да издържи стреса и отговорността, която ние с нея носим като, нали, собственици, като главни лица в общността. Да, защото човек смята, че когато има бизнес или казват някой, хайде сега ще правя бизнес, за да работя колкото искам и когато искам, всъщност е точно обратното. Работиш 24/7. И си, да, си всичко. Ти се налага много често да си човек за всичко. Аз напълно ви разбирам, защото точно това схващане, което споменахте, хората не си дават сметка, че всъщност там вече отговорността е твоя. И ти няма на кого да я делегираш. При всички случаи си... Това беше много добро синхронно отмятане на коса. Колегите ни подават сигнал, че нещо има, нали, някаква ситуация. И, нали, просто се получи идеално.